Обмяна на опит в сферата на превантивната военна медицина и задълбочаване на сътрудничеството с българската армия в това отношение бяха основните цели на представителите на военновъздушните сили на Съединените щати в Европа и на въздушната гвардия на щата Тенеси. Екипът по превантивна медицина от американската армия включваше специалисти по обществено здраве, био и околна среда и офицери по оценка на риска и възможните заплахи за войските. Изключително приятно е да направим едно такова събитие, в което да дискутираме превантивната медицина и да преминем през нея на едни бързи обороти, с което да разберем, че ние сме в правилната посока, че няма някакви съществени разлики, че правим едно и също нещо и че всъщност медицината и превантивната медицина е в фазата на една глобализация и няма някакви промени в една страна или в друга. Това, което правим ние, правят и те. Има някои малки разлики и когато споделяме и обменяме нашия опит, мисля, че е полезно и за тях, и за нас. Специалистите по превантивна медицина участват в подготовката на военните операции и учения. Те оценяват и предотвратяват възможните заплахи при изграждане на базите, където ще бъдат настанени военни, оценяват рисковете за храната, водата и опасностите за здравето на служещите. От това, което видяхме тук, мисля, че вие сте в някои отношения по-напред от нас. Особено в тестването на водни източници за биологично заразяване. Вашите тестове дават бърз отговор до 15 минути, докато при нас отнема един ден. Вашите военно-медицински екипи по превантивна медицина са на много високо ниво. Впечатлени сме от работата, която извършвате при подготовката на международните учения. Стремежът е сътрудничеството ни да бъде задълбочено и България да се включи активно във всички мероприятия на американската армия в Европа. В края на лятото български екип по превантивна медицина ще участва в реално учение, което ще помогне за подготовката за сертифицирането на модул за изследване на водни източници за биологично и химическо замърсяване. Модулът е деклариран пред НАТО, а сертификацията му ще бъде през октомври на полигон Ново село.